Здравей! Днес ще ви покажа как се рисува едно много трудно зайче, но много красиво. Първо рисуваме едно по-голямо, много по-голямо от тези другите кръгчета, както в втора и първа част. Първо правило. Рисуваме две двойки, по-пълни да бъдат. И тук рисуваме едно като мина, само че ето така, като корен. След това рисуваме глава. Рисуваме тяло, рисуваме крака, лапички. Сега ще ви покажа как се... Сега ще разберете какво е. И това е зайче. Цветяваме така окото без тази точка и правим усмивка. И тук сега можете да си направите звезди, някакви неща и някакви каквито си искате неща. Опашчица няма ли да го направим? И да, опашка.